Флашките се завърнаха в употреба и то в пленарната зала, където депутатите се завърнаха, може би само, за да се забележи отново липсата им по банките. След шумните дебати за промяна на изборния кодекс, сега казвам добър вечер на Стоян Мирчев, който е депутат от БСП. Здравейте. Здравейте. Да започнем сега ударно. Смятате ли да сезирате Конституционния съд за промените в изборния кодекс? Разбира се, ако те минат в вида, в който бяха гласувани на първо четене тази сряда, ако се не лъжа, е второто гласуване. Още не е излезнала програмата за следващата седмица за Народното събрание, но предполагам, че ще влезат промените и на второ четене в изборния кодекс. То оставаше и да не влязат. Да, нека да видим какво ще се случи, какво ще мине през зала, тъй като договорките в управляващото мнозинство постоянно се променят. И тогава вече ще може да се мисли дали ще се сезира Конституционния съд, все пак ни трябва подкрепа и на друга политическа сила. Изолирани ли се чувствате самички? Аз вече, мисля, че в даже момента, за един вод не събрахте гласове. Мисля, че вече ГЕРБ са изолираните и това се вижда много добре. Първо, много трудно вече правят кворум. Второ, трудно намират съратници в решенията, които трябва да вземат и са принудени да правят постоянно различни договорки. Това сме свидетели на промяната на изборния. Обаче, гледат ви сеира. За кворума специално беше само гледане на сеир. Аз стояха, гледаха и искаха да видят колко от вас ще дойдат на работа. Те искат да прехвърлят тази отговорност на нас, но нека се върнем 2 години назад и си спомняме как господин Борисов като катеричка гледаше през вратата и се чуеше дали да влезе да прави кворум и обявяваше, че това е задължение на управляващите. Ето, сега имат възможност да си изпълняват задълженията. Честно казвам, след Бай Хикс, катеричка съвсем пък не би го нарекал премиера, ама пък кой знае. Това са вече любовни драми между те, нали се харесват господин Кънев и господин Борисов. Явно прехвърчат разни любовни драми между тях, не знам. Да, иронията е завладяваща вашата. Но трябва ли за изборния кодекс да се върнем? Ще си поговорим и за дисциплината в зала, защото защо пък да се връщаме по-нататък? Кажете ми, защо толкова искахте да се смени, да се прекрати ваканцията на парламента и пак не ходите на работа? Ние ходим на работа, как не ходим на работа? Защото ГЕРБ сега ви преброиха, не знам като катерици или нещо друго, но ви преброиха по 5-10 човека, седите там по банките. Те си броят, бяхме 30 и няколко човека, 33-34 човека последния път, като не успяха да направят кворум. Втория път, като правихме кворум, трябваше да им помогнем с нашите гласове, за да може да започне работа на Народното събрание. Тоест, вие ходите на работа и ще ходите и в следващите 2 седмици. Ние си ходим на работа, но просто нека и ГЕРБ да идват на работа, да осигуряват кворум и оттам нататък да започва работния процес. Сега за изборния кодекс. Трябва ли броя на изборните секции, според вас, и в страните извън Европейския съюз да бъде без таван? Първо, не може да се промени изборния кодекс 2 седмици преди изборите. Това е безумие, но предвид, че господин Цветан Цветанов обича да прави избори по неговия си начин, т.е. няма значение кой как гласува, кой как брои. Този хаос, който в момента правят с промените на изборните правила, е разбираем. Тъй като виждаме и кандидат-президентската кампания. Без никакви имена. Да, няма да казвам, но явно не върви при ГЕРБ и затова явно чисто технически ще се опитат да променят кодекса. Вие подозирате, че те въвеждат хаос. Вижте, в момента ще има 2 урни. И в момента законодателството позволява, ако урната се напълни, има много желащи да гласуват, да се донесе нова урна, за да започне и тя да се пълни. Да, между другото, това бяха протестите на БСП за 2 урни. В момента ще сложат 2 урни на масите, само че няма да удвоят комисиите като численост и изведнъж ще стане хаос, защото тези 7-8 човека ще трябва да охраняват вече 2 урни, а не една. И може да се стигне до по-лесно правене на фалшификации, на манипулации от заинтересовани лица. Вие подозирате, че втората урна ще доведе до манипулации? Ще затрудни процеса. Когато един процес се затрудни, спомняте ли си на последните избори, на кметските избори в София? Те паднаха сайтовете на ЦИК, на полицията. Спомняте ли си Арена Армеец? Какво се случи? Канал 3 излъчваше, така че няма къде. Но един човек, когато е припаднал или е пред припадане, е много лесно нещо да му се случи на чувала. Да спомним едни други избори, когато едни сегашни депутати от ГЕРБ вкараха в зала универсиада чували с урни. Нали? Тъй, че практиката при тях е известна. Чували с урни, чували с бюлетини. Чували с бюлетини. Той помагаше там депутата, така каза, на своя колежка. Предполагам, че така ще каже, няма да каже нещо друго. Обаче, пак не разбрах, всъщност, вие подкрепяте ли да се увеличат секциите извън Европейския съюз броя? Ние по принцип бяхме против тези изменения в изборния кодекс, защото всичко дойде от задължителното гласуване.
Но там дойдоха, защото те трябваше да се договорят как ти с реформатори гласуване? и с Извиняй, Да, те Колко е направиха... задължителното на това гласуване? Те направиха... Нищо не е. То оттам идва, ние затова бяхме и против. Сега ти казваш, че нещо е задължително, то реално не е задължително. Да свърнем. Значи, вие по принцип сте против слагането на таван. Това означава ли обаче автоматично, защото нюансите са винаги и в БСП са по-сериозни, това означава ли, че трябва да се увеличи според вас тавана от 35 секции за страните извън Европейския съюз? Турция или Съединените щати? Според мен лично не трябва да се увеличава, тъй като и процентът на гласуващи не е толкова голям в всички държави извън Европейския съюз. Така. Добре, и тези между секции другото, са достатъчни, с изключение на една държава. Само там може би има желание за повече секции. Турция имате предвид. И казваме нещата с истинските имена. Между другото, по време на дебата Данаил Кирилов припомни, че изборните правила са променени в последния момент и по време на евродепутатските избори през 2009, за да се от кога се броеше встъпването в мандат, за да се оправи положението на един единствен човек, ваш бивш партиен другар. Това се на господин Кирил. Въпросът е, че в момента се изменя целият изборен кодекс, защото партиите са три, които променят кодекса. Патриотите, реформаторите и ГЕРБ. И трудно се договарят помежду си. И сме свидетели на хаоса, който те в момента причиняват. Особено с това квадратче. Така, тъкмо за квадратче. За съжаление, тези избори, вместо да се води дебат за политика и така нататък, се води един дебат за едно квадратче, което е безумно. Как ще е безумно? Но това квадратче показва каква безпринципна коалиция ръководи България. Едните казват, добре, ние искаме задължително гласуване, прави се квадратчето. Другите казват, добре, но ако тази бюлетина трябва да бъде валидна, това значи, че на следващите избори ние може и да не прескочиме границата. Айде за едните избори се брои по един начин квадратчето, за другите избори се брои по друг начин. Защото при единия мажоритарния вод и пропорционалния е по-различно. В смисъл, наистина, поне така изчислиха, че се вдига изборния праг и достига до 8%. Принципът е различен. Гласуването по принцип е изразяване на положителна воля за някой. Дали ще е партия, дали ще е личност, няма никакво значение. Ние в момента по този начин записано вкарваме негативния. Тоест ние правиме негативния вот. Ами аз си представете следващия президент на България след балотажа да бъде избран с... Тоест квадратчето да събере 50 плюс 1. Вече президента да бъде избран примерно с 30% от останалите. Как ще управлява той държавата? Като 50 плюс 1 са казали, ние не искаме никакво. Влизаме в много смели хипотези, които са вероятността е нека да видим какво ще се случи. Добре, така. Обявих, между другото, темата на разговора ни като настъплението на БСП към властта. Предполагам, сте чули пресконференцията на Мустафа Карадайъ, в която той за пореден път каза, че ще работят за предизвикването на предсрочни парламентарни избори на пролет. Вие смятате ли като член на парламентарната група на БСП да подкрепите Движението за права и свободи за предизвикването на предсрочни парламентарни избори? Първо, всяка опозиция целта е да дойде някой ден тя на власт. Един от начините е предсрочни парламентарни избори. А начинът, по който се управлява държавата в момента, задължава, тъй като кризите в България във всяко едно равнище се задълбочават постоянно. Не мисля, че трябва да се влиза в такъв разговор дали ще подкрепим една или друга партия. Нека всяка партия, особено опозиционните, така наречените опозиционни партии в България, да кажат, ние не харесваме еди какво си, поради еди какви си причини, да има някаква конкретика и тогава вече да се види дали ние припознаваме тяхното недоволство или не и така нататък. Не може просто да кажем, понеже ДПС искат падане. Ние отпреди тях казахме, че трябва да си заминава това правителство, защото въпросът да не го поставим по обратния начин. Ние поставяме конкретни причини за това нещо да искаме те да си отидат. Тоест целта е който първи да каже ГЕРБ трябва да си ходи от властта. Целта е тези безумия да приключат. Вижте какво стана с споразумението с Канада СЕТА. Споразумение, което ликвидира европейския пазар. Бойко, в парламента управляващите се скриха. Ние просто искахме оценка на този договор. Да кажем, той има ли положителни страни, има ли отрицателни страни, пряко, които ще повлияят на България. Мнозинството отказа да се направи този анализ и господин Борисов отиде и каза, като извиняйте селския кмет, да бе, подписвам. Без въобще да знае това дали ще донесе позитиви или негативи за страната ни. Визите бяха един кос, но това споразумение така или иначе това не е кос. Така или иначе не минава заради очите. Ще ви кажа защо.
по споразумение. Договорите между Европейския съюз и Канада по принцип е записано, че за България и за Румъния тези визи трябва да отпаднат. Това, че Канада не си изпълнява задължението да отпаднат тези визи и в момента са обещали на господин Борисов, са му хвърлили къши и че хляб да се радва и тук да ни замазва очите. Извинявайте, това е подигравка. Освен с нацията, за пореден път ставаме за подигравка и пред международните страните, от които наблюдават тези процеси. Ако БСП беше опозиция в Валония, представям си какво ще се стане. Както видяхте, хубаво, че валонците се появиха да спрат това безумие. Спряха го, да. Да, така, поздравявам ги. Сега, анкетна комисия в парламента се създаде за проверка на действията по строежа на станалата вече историческа АЕЦ Белене. Тази седмица беше наситена към отправяне на обвинения. Аз миналата седмица така загатнах общо взето, може би, моите очаквания, пък те взеха, че се сбъднаха. Петър Димитров получи обвинение, може би някой друг ще получи допълнителни критики, обвинения също така. БСП държи ли скелети от гардероба, ядрени такива? Да използвам тази метафора. Не знам да се държат такива скелети, дали са ядрени или не, нямам представа. Но тази анкетна комисия е поредното хабене на политическа енергия, на обществен ресурс, тъй като няколко такива комисии вече има към Народното събрание в исторически план. Докладите седат някъде, не знам на чие бюро са. Просто трябва да бъдат видяни, прочетени, приети, отхвърлени или върнати за преработка и така нататък. Тъй, че за пореден път ние създаваме нещо, дъвка и още една анкетна комисия за Бабино и за Бобов. Тук да си каже... Са замесени БСП. Не, тук господин Борисов да си каже кой от време на време му помага с кворума, не с кворума, да образува мнозинство при взимане на определени решения в парламента и тогава да си говорим за Бабино. Ще изкочи Байрактаров с флашка. Вие не знам дали забелязахте, аз доста се смях в Народното събрание. Господин Байрактаров, когато извади флашката от джоба си, той извади в пластмасовата опаковка, с която се купува флашката от магазина и не беше даже и разпечатана. Тъй, че тя е една чисто нова флашка, най-вероятно празна. Господин Байрактаров обича така да хвърля едни димки от трибуната без абсолютно никакво съдържание. Преди да ви питам за референдума, защото малко остана до края на разговора ни, на колко сте години? На 34. Семейно ли, както казваше Антон Кутев, по полов път ви се предава партийната принадлежност? Не, защото баща ви, между другото, не е партиен член, въпреки че беше кмет. Михаил Мирчев беше кандидат за кмет. Беше кандидат за кмет. Аз какво казах? Че е кмет. Така ли казах? Така чух. Добре, кандидат за кмет, разбира се. То всеки знае кой е кмет на София, но защо решихте да сте социалист? Михаил Мирчев за толкова години, деца вика, отдавна е минал 20-те години и правя алюзия с мозъка и с сърцето. Да, както каза един от кандидатите. Не, никакви. Не. Питам, вие мозък ли не ви достига или сърцето ви е много съм широко? Под 40 години, значи сърцето ми на етап е широко. След 40 години предполагам се променя. Ще смените партийната принадлежност. Така. Не, партийната принадлежност не е. Референдума. Ще гласувате ли за референдума? На референдума според мен всеки трябва да гласува. Така, и тогава да ви питам блиц. Подкрепяте ли народните представители да се избират с мажоритарна избирателна система с абсолютно мнозинство в 2 тура? В момента също има мажоритарен елемент при избиране на народните представители. Така направим въпрос, както е в референдума, не го подкрепям. Така. Въвеждането на задължително гласуване. Както виждате, и в момента е въведено, тъй че този въпрос не намирам смисъл държавната да бъде субсидия въведен. да стане 1 лев? Това пак е висш вид популизъм. Това значи партиите напълно да станат зависими от бизнеса. Доколкото в момента все пак по този начин, по който се финансират, може да се говори за някакво намаляване на субсидията, но това е пълен популизъм за 1 лев. И веднага ще ви кажат, вие като сте статуквото, как да не си държите субсидията? Възможно е да го кажат. Вижте, хората ще преценят на референдума. Ако преценят, че нещата трябва да се променят, те ще се променят и след известен период ще оценят дали са били прави или не. Аз за себе си решението го имам и съм готов да го защитавам. Сряда ще ходите ли на работа? Да естествено. Добре. Ще ви Ако съм жив и здрав, разбира се. Деца вика, сърцето ви е голямо още. Да. Добре, благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето как.